Здравей, аз съм Тео, изпълнителен директор на Матраци.bg, водещият онлайн магазин за матраци и продукти за сън в България. През последните 10 години помогнах на над 100 000 човека да спят по-добре. Искаш и ти да си 100 001-ият. Научи повече за двулицевият бестселър от Sleepy, Матрак Dreamer. Избирайки него, инвестираш в качествен и здравословен сън. Основните предимства на матрака се състоят в двуслойното ядро с средна твърдост, комбиниращо мемори пяна и еластична пяна. Профилираният слой от 3 см мемори пяна е ключът към бързото заспиване. Всяка извивка на тялото е обгърната, което намалява въртенето по време на сън. Ядрото на матракът е от 16 см еластична пяна, което го прави устойчив на високи натоварвания и по-трудно се деформира. Средната към твърда степен дават ортопедичната опора, която ще отпусне напрежението в тялото ти и ще намали болките в мускулите и ставите. Комбинацията с мемори пяна прави Dreamer основен избор за клиенти, които търсят комфорт и изгодна цена в един матрак. Текстилът е обработен с алоe вера, което осигурява защита от бактерии и акари и го прави особено подходящ за страдащите от алергии или хората с чувствителност към прах или полени. Матракът има и 3D дишаща лента, която позволява циркулацията на въздух. Това не позволява задържането на влага, която е идеалната среда за различни микроорганизми. Не отлагай покупката на нов матрак, защото сега Dreamer е с най-ниска цена, безплатна доставка, 20 години гаранция и 100 дни тест период.